Добър вечер. Започва централната емисия новини на Нова Нюс на 16 февруари. Аз съм Мина Илиева. Най-известният критик на президента Путин и най-известният опозиционер в Русия Алексей Навални е починал. 47-годишният Навални е издъхнал в наказателна колония, в която излежаваше 19-годишната си присъда при специален режим. Новината за смъртта му обиколи света и предизвика огромно количество реакции. Западът намекна, а украинският президент Зеленски директно обвини Кремъл за смъртта на опозиционера. До момента приближените на Алексей Навални не могат нито да потвърдят, нито да отрекат новината за смъртта му. Неговият адвокат е заминал за наказателната колония, където да се запознае с фактите. Световните агенции разпространиха кадри от съда, където вчера Навални се яви на поредно дело и дори се пошегува. Ваша чест, ще ви изпратя номера на личната си сметка, за да можете да използвате огромната си заплата на федерален съдия, за да захранвате личната ми сметка, защото парите ми свършват, а благодарение на вашите решения те ще свършат още по-бързо. Така че го изпратете. Говорителят на Кремъл съобщи, че президентът Путин е бил информиран. Той обаче отказа да коментира появилите се в медиите съобщения, че вероятната причина за смъртта на опозиционера е тромб. Доколкото ни е известно в момента, в съответствие с съществуващите правила, всички участват в някакъв вид проверки, разяснения и така нататък. Това означава, че няма нужда от никакви специални инструкции, тъй като съществува определен набор от правила, които сега всички спазват. Има ли вече потвърждение, че причината за смъртта е тромб? Не знам. Лекарите трябва да разберат по някакъв начин. Най-известният руски опозиционер Алексей Навални става известен преди повече от десетилетие, когато разкри корупция в големи размери сред елита около президента Путин. Той си спечели възхищението на разнородната руска опозиция заради това, че през 2021 година доброволно се завърна в Русия от Германия. Там той беше лекуван от опит за отравяне с нервно-паралитично вещество според западните лабораторни тестове. Тази сутрин, докато правех рутинните си упражнения, които правя от няколко месеца, се улових, че си мисля, че вероятно съм почти здрав и мога да завърша възстановяването си у дома. След като разбрах това, проверих полетите и си купих билети за полет до дома от уебсайта на авиокомпания Победа. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел заяви, че Навални се е борил за ценностите на свободата и демокрацията. Генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг също коментира. Трябва да се установят всички факти и Русия трябва да отговори на сериозни въпроси. От Мюнхен украинският президент Володимир Зеленски заяви. Очевидно е, че е бил убит от Путин, както хиляди други, които са били измъчвани заради този един човек. На Путин не му пука кой ще умре, стига да запази позицията си. И за това не трябва да запазва нищо. Путин трябва да загуби всичко и трябва да бъде подведен под отговорност за това, което е направил. Президентът на Латвия написа в социалните мрежи, че Навални е бил, цитирам, брутално убит от Кремъл. Темата за смъртта на Алексей Навални доминира и на конференцията по сигурността в Мюнхен. На нея беше и българският премиер Николай Денков, който разговаря с американския държавен секретар Антони Блинкен. Още за това от Германия ще ни каже нашият кореспондент Натали Пашева. България е изключителен партньор за Съединените щати и за Европа, заяви американският държавен секретар Антони Блинкен пред премиера Денков и вице-премиерът и външен министър Мария Габриел. В Мюнхен по време на срещата Блинкен не отговори на журналистически въпроси за смъртта на Алексей Навални. Малко след това обаче той все пак коментира новината. Германският канцлер Олаф Шолц обаче реагира изключително остро. Последваха и други гневни реакции от държавни и политически лидери, сред които и българският министър-председател. В продължение на повече от десетилетия руското правителство и Путин преследваха, тровеха и хвърляха в затвора Алексей Навални. Смъртта му в руски затвор, фиксацията и страхът от един човек само подчертават слабостта и гниенето в сърцето на системата, която Путин е изградил. Русия е отговорна за това. Тъжна новина. Навални е символ. Той е символ от години на борбата срещу диктатурата в Русия, на борбата за свободно слово, на борбата за това, че човек не може да бъде затварян, за това, че има различно мнение. В известен смисъл изглеждаше неизбежно, че това ще се случи, защото виждаме как стъпка по стъпка всъщност
примката беше затягана около него. Тъжно е и показва защо е важно да ценим какво означава демокрацията. Говорих с него за голямата смелост, която му е била необходима, за да се върне в страната. И вероятно сега той е платил за тази смелост с живота си. До сега, ако още сме имали колебания, вече знаем точно какъв е този режим. Всеки, който изразява критика, който се застъпва за демокрацията, трябва да се страхува за сигурността си и за живота си. Ако тази новина бъде потвърдена, това ще бъде още един знак за бруталността на Путин. Каквато история да разкажат, нека всички са наясно, че Русия е отговорна за това. Първите думи на съпругата на Навални също дойдоха от Мюнхен. Със сълзи на очи Юлия Навална се появи на форума и коментира. Я дълго думала. Дълго време мислех дали да изляза тук пред вас или да отлетя при децата си. Но после помислих какво би направил Алексей на мое място и съм сигурна, че той щеше да е тук, на тази трибуна. Не знам дали да вярвам на тази новина, но ако това е истина, че той е мъртъв, тогава искам Путин и всеки негов приближен да бъдат наказани. И този ден ще дойде много скоро. А Украина изтегля войските си от част от Авдеевка. Градът е център на тежки боеве от месеци. Украинското командване казва, че не го изоставя, а се оттегля на по-удобни позиции за отбрана. Според военни експерти, Украина не може да удържи града. От 4 месеца Русия се опитва да го превземе, като офанзивата струваше хиляди убити. Градът има по-скоро символично, отколкото стратегическо значение. От 10 години той е на самата фронтова линия и украинците се гордеят с успешната му отбрана. Преди войната Авдеевка беше 30 000 град. Сега се смята, че под 1000 души остават в руините. У нас десетки нови ожилени по схемата «Подарък срещу кредит». Пощата на новините на Нова беше залята от оплаквания на хора, които също са сключили договори за заем за хиляди левове, без да си дават сметка какво всъщност са направили. Комисията за защита на потребителите и данъчните започнаха проверки. Националната агенция за приходите ще проучи дали фирмата е отчела всичките си приходи и платила ли е данъци за тях. Репортаж на Глория Николова. Ало, здравейте! Преди 2 седмици тази 70-годишна жена отива на демонстрацията след покана по телефона. Осъзнава какво се е случило едва след като се прибира. Въобще не съм спал. Цяло нощ съм плакала. Връща се вкъщи с масажни уреди за над 5000 лева. Как ме извъртяха, не знам. Как се държаха с вас? Много културно. Много. Това ме полага, че няма да има лъжа. Тя не е единствена. Един масажор голем на стол, друг по-малък и увлажнител някакъв, кога гледам всичко зад гърба ми. Докато продавачите приготвят всичко уж спечелено, Нели подписва договор, че следващите 3 години ще плаща 166 лева месечно. Печелят я със сметката, че всъщност ще дава само по 5 лева на ден. По 5 лева това за тебе не е нищо, 5 лева. Мисли си на къла, реко, как да не е нищо, реко, пенсията ми е 600 лева. Жената, свързана с фирмата и пожелала анонимност заради разкритията, които прави, казва, че служителите са добре обучени търговци. Казват, че е всичко безплатно, но наистина не е безплатно. Карате да разписваш, но ти не знаеш какво разписваш, защото еуфорията е голяма. Докато работим по темата, чат-ботът Станислава се свързва и с нас. Реален човек ли сте или сте робот? Да, ще се проведе в няколко етапа. Вие продължавате си повтаряте една и също. Отиваме на събитието с скрита камера. Още на прага ни питат колко печелим. Плащаме си апартаменти, къщи и нещо. Имаме, да. Колко ви знам? По 1000 май ни отива. А това за апартамент с плано? Да. Сели? Да. Кой квартал? Следва лекция и демонстрация на продуктите от човек, който се представя за Павел. Казва, че е учил кинезитерапия в НСА. Слагаме възглавницата на огня на лицето и сега ще видим кога ще вдигна краката, но огнян, дишате ли? Уверяват ни, че всичко е много изгодно. Конкурентните компании дават такива спални комплекти от 3000-4000 лева, което вече е доста по-трудно за един човек. Следва и проба на масажната пелерина. Дружеството е Skyline Company. Справка в търговския регистър показва, че името му се сменя всяка година.
А защо заключихте? Ако няма проблем, защо заключвате вратата? На двора идват двама служители, които заявяват, че не правят нищо незаконно. Написани са ви цифрите черно на бяло и вие го виждате. Карали ли сте ги в заблуда? Нищо не мога да кажа за това. Ние сме си морални хора. В писмен отговор от фирмата заявява, че звънят на хората на случайен принцип и нямат предварителна информация за тях. Правени са им проверки за ботовете и използваната лична информация, но били чисти. Това си една много такава изпипана измама. По случая текат проверки. За новините на Нова, Глория Николова. Аферата около убития Мартин Божанов нотариуса продължава да бъде сред главните теми в Народното събрание. От Има такъв народ поискаха изслушване на всички главни прокурори, началници на служби и агенции през последните години. Всички членове на Временната комисия получиха и така наречения доклад за влиянието на Божанов. Страниците с неизвестен автор бяха изпратени също анонимно до Атанас Атанасов. Идеята на Мартин Божанов е да създаде лоби сред магистратските среди, пише в анонимния текст, изпратен до парламента. В мрежата се посочват имената на прокурори от Софийската градска, Върховната касационна, от Специализираната прокуратура и бивш висш служител от Националното следствие. Сред споменатите са и съдии във вече закрития спецсъд, апелативния и административния съд. Около 8-10 имена са. Няма имена. Няма имена на политици в споменати вътре. Откъде ги е получил Атанас Атанасов? Това трябва да питате генерал Атанасов. Моето желание, разбира се, е тези имена да ги получим така по институционален ред, както, например, вчера това се случи с името на Емил Писков. Освен магистрати в така наречения доклад, има и имена на пострадали. Да, споменати са и Ивайла Бакалова и нейния казус. А други известни? Например, семейство Арабаджиеви. Да, споменате и този казус. За да се стигне до имената на замесените, от Има такъв народ пожелаха в парламента да бъдат изслушани директори на агенции, политици и още. Да се изискат от МВР всички данни и документи за полицейската охрана на двете заведения. 8-те джуджета и СС клуб. Караджов пожела да бъдат чути и настоящият финансов министър Асен Василев и директорът на НАП Румен Спецов. Заради данните на гръцките бизнесмени, които след като са им подали сигнала, са понесли тежеста на бухалките на НАП и на ДАНС и на ГДБОП. Тук в този случай НАП изглежда, че са си свършили работата, защото те са образували преписка за установяване на конфликт на интереси. Коментар дойде и от лидера на ГЕРБ. Единственото обяснение, което чух по въпроса, е, че Асен Василев не може да знае всичко. Искам да питам. Когато нещо се случваше в България, всички въпроси бяха към мен. Без оглед. Дали е министерство, дали е каквото и е събитие, дори гръм да го ударило някого. Всъщност става въпрос за един страховит скандал, ако това е вярно, което този човек обясняваш. Председателят на комисията отговори на въпроса дали бившият главен прокурор Иван Гешев е бил в схемата. От изнесените до момента публично факти и обстоятелства изглежда, че да. Дали атака персонално срещу него, не мисля. По-рано Гешев заяви, че не познава нотариуса и не е ходил в клуба му. Този списък, ако е същия, който го виждам в някакви сайтове, най-вероятно някой депутат си го е написал, пуснал си го е сам и сега си го чете сам в Народното събрание. За новините на Нова, Иван Кънчев. Районната прокуратура в Стара Загора внася протест срещу решението на Пловдивския съд за връщане на обвинителния акт по делото Дебора. Според прокуратурата, констатациите на съда са несъществени. При първото разпоредително заседание Пловдивският съд върна делото заради неясноти в текста на обвинението относно причинената на Дебора черепно-мозъчна травма. По наше мнение, подчертавам, несъществено процесуално нарушение, даже не бих казала, че е процесуално нарушение, няма да промени хода на производството. Неоснователно е върнато делото, тъй като достатъчно подробно е описано по-нататък в изложението в обвинителния акт, точно тези факти, които се твърди, че са недоизяснени. Според прокуратурата има събрани достатъчно и солидни доказателства за повдигане на обвинението. По преценка на съда това е процесуално нарушение. Според прокуратурата не е процесуално нарушение, затова и подаваме протест. От своя страна, адвокатите на обвиняемия Георги Георгиев ще обжалват мярката, както и част от трите повдигнати към него обвинения. Защитата поддържа тезата, че част от обвиненията са неясни.
Да, възнамеряваме да обжалваме определението на съда в частта, с която остави без уважение нашите искания за прекратяване частично на делото или алтернативно за връщането му, имам предвид за престъплението по закона с убийство. Това, какво казва прокуратурата, е единствено и само тяхното становище, нищо повече. Съда е този, който преценя дали едно нарушение е съществено или не. В конкретния случай считам, че съда правилно прецени, че едно от нарушенията е съществено. А от прокуратурата потвърдиха, че ако протестът им бъде отхвърлен, ще допълни обвинителният акт, съобразно указанията на съда и ще го внесат отново. Още от международните новини, Гърция узакони еднополовите бракове. Новият закон дава право на еднополовите двойки да сключват брак и да осиновяват деца. Това събра на площада пред парламента в Атина малка група привърженици на новите правила, които започнаха да празнуват. Промяната в закона идва след дълги години кампании. Въпросът разделя гръцкото общество, като срещу закона имаше и протести. До сега нито една православна християнска страна не беше узаконявала еднополовите бракове. Много съм щастлив. Като човек израснал в провинцията, това беше само мечта, която имах дълго време. Вече няма да съм гражданин втора категория. Сега имам същите задължения, като всички останали, но вече имам и същите права. Цялата треперия, това ще остане в историята. Трябваше да се случи и всички сме много развълнувани. Какво да кажа? Бавно, но Гърция се развива. И към реакциите у нас, новината за узаконените еднополови бракове в съседна Гърция предизвика широк обществен отзвук от одобрение до яростна съпротива. Появиха се и съмнения, че скоро България също ще последва примера на южната ни съседка. Узаконили връзката си във Великобритания през 2016 и осъдили България в Страсбург заради отказ бракът им да бъде признат у нас. Днес за Лилия и Дарина новината от Гърция означава едно. Знак, че това нещо е възможно и в България. По много неща приличаме на Гърция. Гърция също говорят за разделение на обществото, но просто гръцката политическа класа реши да действа смело и да поведе обществото в посока на равенство. И допълват, че на фона на категоричното решение за промяна в гръцкото законодателство, у нас от години измененията в семейния кодекс не успява да съберат достатъчно подкрепа. Най-важното е да имаме някакъв законно признат институт, който да припознава лъгъбата и двойките като нещо, което съществува, което в момента не се случва. Такъв институт беше въведен в проекта за нов семейен кодекс 2009 година, но в последствие под силен консервативен обществен натиск той беше премахнат, този институт. Така че просто всъщност, например, същите текстове могат да бъдат отново преразгледани, осъвременени, стига да бъдат направени неутрални. От църквата са категорични. Подобни промени са недопустими. Смисъл на брака е именно този съюз между мъжа и жената. Всяка друга злоупотреба с името брак църквата отхвърля и ние не можем да се радваме на това, което се случи. Това не може да бъде брак. Все пак казвам го открито. Нали? Това, каквото и да го наричаме, бракът е само между мъж и жена. За новините на Нова, Юлия Наева. Областният управител на София, Вяра Тодева, не вижда причина да подаде оставка. Повод за думите й стана искането на ГЕРБ, БСП и Има такъв народ тя да напусне поста си. Това се случва след като Тодева върна за прегласуване избора на заместник-председатели на Столичния общински съвет и членове на комисии. Благойци Целков продължава темата. Оставка Тодева няма да подава. Ще изчака ротацията и визията на бъдещия премиер Мария Габриел. Докато съм областен управител, аз ще спазвам закона и ще връщам всяко решение, независимо от мнозинството, което го е взело. От ГЕРБ контрираха, че макар от ППДБ Спаси София да твърдят, че заседанието е незаконно, са участвали в него и са гласували за удължаването му. Това решение е за провеждане на извънредно заседание от 2 часа след обед. Те са участвали подкрепили са това решение, че те са гласували за удължаване на времето, в което ние ще заседаваме. Отново виждате тук почти плътно гласуване. От ППДБ Спаси София припомниха, че докладът, с който бяха разпределени комисиите, е внесен в последния момент.
апогея на всичко беше доклада на господин Контрера, който беше вкаран след заседанието, забележете, на едно хвърчащо лище. Беше вкаран по време на заседанието. След началото на заседанието беше вкаран този доклад. Всеки може да внесе извънреден доклад. Разбира се, че бях там. От ППДБ Спаси София смятат, че са ощетени в разпределението на комисиите и ще водят преговори за това да получат повече. Според тях, идното заседание ще покаже кой с кого всъщност си партнира. Вие си сформирахте едно икономическо мнозинство. Същото икономическо мнозинство избра ваше председател. Господин Хикимян, какво обещахте на БСП и на останалите, за да ви подкрепят? От БСП отрекоха да са влизали в коалиция с когото и да е. Ако имаше такава сглобка между ГЕРБ и местна коалиция БСП за България, или аз щях да бъда председател на СОС, или господин Георги Георгиев. Според социалистите, решението на Тодева само ще забави работата в съвета и приемането на столичния бюджет, но няма да промени нищо. Опасявам се, че разпределението няма да бъде по-различно и ППДБСС няма да бъдат по-щастливи от това. Ще трябва да се задоволят с поста кмет на столична община и председател на столичния общински съвет. Това ще стане ясно идния четвъртък. За новините на Нова, Благой Тицелков. На края на емисията вълна от суперлативи за българския халф Илия Груев. Дефанзивният защитник се превърна в хит сред футболните общественици в Англия. Експерти предричат бляскава кариера на таланта. Намери ли българският футбол новата си голяма звезда, след ерата Димитър Бербатов разказва за Плян Запрянов. В разгара на миналото футболно лято Груев смени Германия с Англия или Вердер Бремен с Лийдс. И сякаш от нищото на сцената изгря футболният му гений. Груев получи диригентската палка. Но едно от любимите качества на феновете са перфектните му шпагати. Мен лично много ми напомня на някой от чистите шпагати на покойния Трифон Иванов. Момчил е привърженик на Лийдс от началото на 90-те. Заедно коментираме статистиката на българина. Отчитаме, че процентът точни подавания на Груев в много от мачовете е над 95. На него му се иска да започне да подава все повече напред. В последните няколко мача той дори има 2 голови паса. Менеджерът на Лийдс Даниел Фарки казва, че българинът е сред най-големите професионалисти, с които е работил. Даниел Фарки отдели специално внимание на Илия Груев. Говори за това, че той идва първи, тръгва си последна тренировка и самият той каза, че може би в кариерата си не е виждал друг такъв човек до момента, който да влага толкова много старание. Според спортния журналист Борислав Борисов има много причини за успешната адаптация на Груев в Англия. Една от най-важните е интелект. Интелекта на Илия Груев младши като футболист успява така да играе по този начин, по който не да изпъква себе си, не да изважда себе си на преден план, а да прави така, че отборът да е ефективен. Но възможно ли е Груев да се превърне в първия българин след Димитър Бербатов с пробив във Висшата лига? Аз много се надявам Лийдс да се върне във Висшата лига заедно с Илия Груев, но Илия Груев не остава незабелязан. Вече доста клубове от Висшата лига гледат към него. Сега дали ще има някакво действие, защото Лийдс няма да продаде лесно Илия Груев на друг клуб. За новините на Нова, Запрян Запрянов. Това е по-важното до този час. Сега следват спортните новини и прогнозата за времето. Приятна вечер!